Годината е 1393. Търново пада. Сърцето на България е пречупено. Следват 5 тежки века. Но какво би станало, ако това никога не се случи? Какво би станало, ако България беше устояла? Днес ще пренапишем историята. Връщаме се назад. Годината е 1364. Османците са пред Пловдив. 10 000 войници. Щитове, мечове, лъкове. В крепостта цари паника. Надежда няма. И тогава земята започва да трещи. В самия център на крепостта се появява ослепителна светлина – сфера. От нея излизат 110 българи. Не от този век. С модерни оръжия, с бронежилетки, с решителност. До тях стои стоманен звяр, а над стените се издига метална птица. Генерал Вълков поглежда към древния град и казва тихо: „Днес България няма да падне“. Настъпва нощта. Двама снайперисти заемат позиции. Османският лагер е спокоен. Изведнъж един от военачалниците пада. Без звук, без стрела, без предупреждение. После втори, после трети. Сутринта лагерът осъмва без водачи. Страхът започва да пълзи. Сутринта 8000 османци се строяват плътна формация. Тръгват към Пловдив, убедени, че ще смажат града. На 400 метра генерал Вълков вдига ръка. Започва огън, кратки откоси, премерени изстрели. Редиците се разклащат. Хора падат без да разберат от какво. Няма сблъсък на мечове, няма рицарски дуел. Само невидима сила. Когато приближават още, гранатите разкъсват струя им. Настъпва хаос, викове, страх, паника. Армията, която е трябвало да покори България, бяга. Пловдив е спасен. И в този момент историята започва да се променя. Още същия ден са изпратени пратеници. Трите български владетели се събират. Истината е ясна. Разделена България ще загине. Обединена ще победи. Шишман е провъзгласен за цар на обединена България. Годината е 1364. Една държава, една армия, един народ. Походът към Одрин започва. До модерната армия застават 15 000 български войни. Султанът се смее. Не вярва на слуховете, докато небето не се разтваря. Металната птица се издига над крепостта. Удря стратегически позиции. Коли, командни точки. Настъпва паника. После портата е разбита. Стените, величествени за 14 век, се оказват безсилни срещу стомана. Султанът разбира. Това не са демони. Това е България. След което капитулира. Османската експанзия спира. Балканите не падат. Константинопол не е превзет. Няма 5 века робство. България влиза в Ренесанса. Става сила, става щит, става пример. Представи си, никога нямаше да ни казват, че сме малки. Никога нямаше да ни учат, че сме били покорени. Защото щяхме да сме народът, който спря империя. Народът, който отказа да изчезне. Народът, който се изправи. Но истината е, че на българите не им потребваха танкове и вертолети, за да се освободят през 1878 година. Въпреки че 5 века се опитваха да ни заличат, не успяха. Опитваха се да заличат историята и културата ни, но това е просто невъзможно, защото родил се българин, ти оставаш българин за цял живот. Българската нация е велика. Тя сее страх и излъчва сила. Това е в кръвта ни още от 7 век и няма как да ни бъде отнето. България над всичко. Честит 3 март, Българи!